Изредих прясно да годен крипен, искам тук с... нещо като един jump map и така, нещо като random... Мисля, че този мем мап се казваше random map. Не е този, не е този Кроко 53. Горе до днес ще оценяваме мапа, ще каме защо аз не мога да качам толкова често вече и малко да намаля сетинг, защото наистина някакво... Сега започна да сте малко ми магия, така сега го направим на една изпълса. О май гад, да разликата е голяма. Наистина, се почитава някакви 70 по 60. Ху. Значи, сега почитам правилата. Добре дошли в първият ми мап, който е много кратък и недовършен. Правила. Едно, не пейте блоковете, ма съм в креатив. Не читвайте с джумповете, ма съм в креатив. Може да играете на креатив и на сървайвал. Аз съм на креатив. Ако снимате клип, ми го пратите на лично. Окей, ще ти го пратя явно на лично в YouTube. Мапа може да се играе от 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 3 човек, окей. Ако... аз тогава трябваше да звънна на лични дрис да го играем мапът заедно. Горе дома кейп това, както тук си направил Кроко. Бяло, зелено и червено. Нали, знамето на България. Трябваше да използваш малко по-тъмни листа. Ама все пак. Да. На най-новата Майнкрафт сме се искам само да пробвам един лак тест. Нали, спадане, колко мога да издържи. Без лак, вей, това ми изглежда като змия. What the fuck? Къде някаква змия, дето е очудна. И, значи, просто повече неща. О, Command Walk. Ами го пиши Spawn Point, а пак е, да. Окей, Spawn Checkpoint. Checkpoint. Изненада. О! Направо така ще го вземем, защото мазета таком. Въй, не съм трябва да намаля. Аз, в принцип, мисля, че нормално беше 8 чънкс, не съм сигурен. Иначе има някои неща, които защо не съм качвал и това е... Просто, после ще ви разкажа... Първо да говорим малко за мапа, като го гледаме. Значи това е, нали, обикновено такова старт, такова... Не го дочетахме до края. Мапа може да... Ако снимате клип, може да оставите линк към канала ми. Окей, ще ти оставя, защото съм добър човек, мой момче. Да, съм много добър човек, да. Мап ми... Не, само едно нещо ще съветвам. Не мисля, че... Не, това нищо, критерия изчезна. Изчезна. Значи, Map Made by Кроко, нали, тук е така, YouTube канал съответно ще му е Кроко 50, макар че не винаги е 50. Мап е много малък, за което се извинявам. Do not worry, my friend. Do not worry, my friend. Окей. Късмет. Та едно. Ско! 4 и да. Лично аз само съм да кажа, че това моето не е... Кифма, неоновия цвят, макар че тук трябваше да използва червено на някакво такова зелен дезам. Окей, гаме моде, нула, но направим по-екстремно. Тарарарара, вел, окей, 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 о. Айде от мене да мине, айде от мене да мине, почи да писа. Уйо. Сега ще го използваме. Са почерпим не ми. Питник ще направим. Значи сега, първо. Някои неща, за които мен ма нямаше. О, фак. Да, ступит се, фак. Окей. Значи, първо с The Legendary. Една от най-лудите новини може би. С The Legendary се записваме за. Как се кажа? Последни. Погледни назад. Та. What the fuck? Значи аз дали ли се записваме на това? На театрално нещо такова. Не знам как му е точно името, но просто така скажи, ще го просто. Отиваме на театър. И въй, сега само да ви кажа, че Minecraft имчета ще ми се подобри, защото ще използвам някои театрални неща. Днеска за първ път, като тяхме там. Мисля, че аз добре си играх ролята на Ромео, но все пак мисля, че. Абе слушайте сега, какво говори да остава. Значи сега. Има един дето супер филмирания, буквално, защото, нали, ти трябва да си филмиран, за да си, нали, в театър. И ние ще спаняваме пред много живи хора. И мое да снимам, нали, така просто както, нали, да снимам преди да започна там на сцената или пък на сцената някой да ме снима от публиката. Не знам точно как ще бъде, но ще го измислим. Значи, първо сега, да, мапа, окей, това просто тук просто мога да се откажа аз от живота вече, защото аз съм много снимал такива неща. What the fuck? Не! Не! Фак. Аз имах толкова с много неща. Окей. Чекпоинта. Да. Окей. Тук просто вече не мога да уча спринта.
Значи Крокодил, според мен мапа е много хубав. Ще чакам за втора част, ако излезе или за трета или там за коя са войта. Мапа е супер добре, стана да я наистина изглежда хубаво. Вай, трябва да сменя скина. Изглежда бе хубаво. И просто екстра. Окей. Малко сант. Хиксран. А, шит. А, аз казваш Хиксран. А. Пак! Не. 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 Има много луди скетчове, които чета ми просто. Аз там като го чета, просто вече мисля как нали да използвам това. Нали, да го използвам като не. Просто ще го пресъдам това. Супер лудото е, супер обманя се там. Още не съм издел на сцена, нали, сега за първ път отидахме там. Но с маняк, който работихме, е маняк, нали, маняк. И има просто луди скетчове, някакъв там маняк говори по телефона и само някакъв маняк му вика. Това, нали, това сигурно няма да ви е смешно, като такова тема е яко, като някой като го изиграе, нали, това е супер лудото според мен. Някакъв маняк само там излиза на сцената, нали, там вика, абе, къде са ми тези нещата, нали, той обърка залите, пък той не му трябва. Абе, не мога да ви го обясня точно. Супер добре то се е получило. Абе, нещо като Майнкрафт имащата на теория, както знаете, че повечето на теория не стават добре, но като ги изиграя, стават, тъй че, нали, смисъл. Миналата година имаше пък такова, аз лично не е била никога моята мечта да изляза на сцената, нали, не, what the fuck, I is immortal! Shit. Просто отказвам просто вече. Крокодил мапа ти е супер мощния брат. Ама... Аз съм просто слаб на Хиксан. Хиксан ми е слабостта. Дай сега да видим дали... Fuck. I guess I is fucked. Не съм нали бодючо тече. Ма повечето наистина, повечето сте супер... Повечето сме супер надъхните. Там ще участваме аз да лежим дали тези, той също вече. Просто няма да има супер много малко време, ще има за да снима. Не, че той сега нали снима толкова много, както повечето ще кажат, ама нали, всеки с някой не може, някой може, аз в принцип. Аз мога, защото аз, нали, аз съм за аз все пак. Fuck this shit. Окей, до тук сме супер добре, тук имаше такова. What the fuck? Ти от ли се мая, казва, там не мога, аз не мога да мина първото, там. А. Окей. Крокодил, ако ми... вече му забравихме това, фак, колко съм тъп. Ако гледаш този мапа, ако гледаш мапа как играя, съм... Точно в този момент да се затвориш очите и да се направи сега, че съм го минал с безна. Ето вече малко джумпове. Тук вече съм по-добър. Надявам се. Нещо, което искам само да изтъквам, че джумповете са направени много добре. Смисъл, не като да съкваш, нали. Смисъл, адски добре са направени. Защото съм играл на други мапове, които джумповете са просто на някакви такива едно блок, че там някакво мазон. А тук са наистина много добре декорирани, там някакви такива ско 4 долу. Къде е гърта? Долу. Окей. А, фак! Бъй! Това беше яко. Чекай, блайнд. Гамен мод е... нула. Окей. Поздравления! Ти ми е на мапа. Не, само ще го вам гъе. Йей, Лилипа джъмп. Не може без тези джъмпове. Вярно ли? True story? Окей. Между мен Лилипа джъмпове са ми едни от любимите, обаче ако падна вече ги хейтвам, тъй че Лилипа джъмпове е по-добре. По-добре, Fuck you, Lilypad Jump, надявам се да изгинете фада. Fuck you. И просто супер луд, че не в такива скетчве. Ще аз повече съм такива на идеи там, знаеш такива скочи. О, май гад, ти секси! Само мапа джампове се малко ми изегна, нали. Без никаква обида, аз съм, нали, критикаст, не мога да направя по-хубави. Ако някой се чуди. Това е просто моето мнение. Моето лично мнение. What the fuck, man! No! Неп, ай, сори. Окей. Окей. Сега ми кажеш това край на... Сега ми кажеш това край на мапа. Края на мапа. Края на мапа. Чекбой. Капса, лока. Лол! Поздравления, ти стигна до тук.
Окей, това явно тук ще има чекпоинта, че... сега ще направим най-луд свързане, което някога сте виждали. Опа, опа, ома гъве. Най-луд свързане. Само искам да кажа... Извинявай, че чупа мапа, почвай. Просто искам да направя най-луд свързане. Ще направим най-луд свързане. Забравя съм как са броеви с редстоунта, че... Има много нови команди, сетбок, там, медбок, мам, да фъка. И под най-лото такова не имам предвид, че няма да е толкова удоба, ще е някакво тъпо. Ще пробвам дъбъл пистен екстендър, дали ще стане. Окей. Бърба крипери! Окей, крипери, направихме го дъбъл пистен екстендър, там как се кажа това. Нарочно направих така, защото за да видите магията си, да. Пам, бидез! Окей. Това не мога да си свъкна с моя естон, който сигурно някакви по-така добър би казал, че това нещо не е, защото наистина буквално нещо не е. Сега ме кажа, важен бутон, натисни го. What the fuck? За комът пуснат. Явно тук трябваше да пусне, окей. Рата. Последен телепорт. Тан, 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 тарарара. Окей, сега ще прочетим това. Значи искам само да кажа пак, нали, театралното, да, театра, аз ще сега. Театралното просто в театъра се записвам, нали. В театъра се записвам, за да лежа, нали, имаме 24 часа занимание, просто така се кажи. Тъй, че нямам никакво време да снимаме. Просто да я знам, това е театралното, аз не сега искам да се научи някой нов скетч, някакви нови такива. До тук е много добре. Нали, много, много добре, аз в принцип, аз, нали, съдя много, много често хората. Мапа беше супер, вей, сори маняк. Нещо си там. Точка. Значи, и просто, нали, нямам толкова време, нямам вече... Нищо не мога да кажа. Има много интересни истории за разказване, защото повечето хора са в канала ми са интересните истории, които... които бяха толкова са интересни. Бяха малко такива гнусни, гадни, мазни, долни, гадни, педерански истории. Но все пак са истории. И да, крипъри, това е. Това беше за сега, аз бях да говоря един крипър, това беше... Не. Пръскам да прочитам. Ладно, че мап номер едно. Благодаря ви, че играхте първият ми мап. Няма защо маняк. Надявам се да ви е харесал. Хареса ми. Правил съм го изцяло сам, да, знам ти, гледахте клипа. Да не е един от най-великите jump map, но следващия път ще се постара да правя... Не, между другото аз няма нищо такова, не мога нищо да кажа, искам само просто мапа да е по-дълъг, наистина този мап ми хареса. Ако можеш да добавиш повече джъмпове, защото аз съм фен на джъмповете, ма това нали се е моето, не искам да се съобразя с мен. Аз съм просто... Окей, следващите, окей. Дълъг... е къде? Точно това. Не ми трябва история, само трябва ми да е джъмп. Не, смисъл, това е джъмп. Ако сте имали клип, може да ми го пратите, окей, ще ти го пратя нещо си там. Това тук просто го щупих, съжалявам. Нещо си там. YouTube, и това е канал му, ще го слушаш, бъде също в дескрипшена. Чай се снимам, чай. Джеймс Бонд се снима с Кро. С Кроко. Пет. Безете. Окей. С радост ще изгледам всеки клип. О! Надявам се, мапата да ви е харесал. Харесва ми. Както казах още там горе и да ме вижда. Ще ви се в следващия ми мап скоро. Чао. Още едно такова. И така, сега ще да го ми присъединя. Адиос.